Здравейте хора, аз съм FixMe. Искам да ви кажа, че няма да записваме 2 седмици. И да благодаря на хората, които гледат клиповете ми. Записвам с нерегистрирана бандикам. По това ще работя. Мисля да или да купя бандикам, или да си изтегла фрапс. Но мисля да почна с Camtasia Studio. Ще ми кажете вие какво мислите. Няма да записвам 1-2 седмици, защото започваме училище всички, което е яко, защото ще се видим с приятелите си, да, знаете. И исках само това да ви кажа. Кажете ми с коя програма мислите, че е по-добре да снимам. И както казва легендата, дъгъда, чао!